Аре по-бързо, човек, ще спуснем прожекцията. Спокой се малко етапка и можеш още 20 минути да задържи. Ти по-бавно не може ли да вървиш? Ще се нервиш сега, бе. Човек, дали ще има места? Или пак ще им дойде твърде умен този филм? Бъдещо ние се намерим, защото с една година го чакам този филм. Просто няма как да не се намерим. Не, хубаво, за мен. Що с тези цени, бе? 10 лева билета. Верно ли, бе? Инфлацията поводя човек. Аз съм сам 5 лева си. Нищо, ще си даме ни 5 лева и каза. Добре, When a mystery is too overpowering, one doesn't dare disobey. 1,000 miles from civilization and death at my heels, I picked up a pad and pencil and began to draw. I don't know how to draw. That doesn't matter. I certainly can't draw a sheep. I've only drawn one thing in my whole life. Here. Oh no, I don't want an elephant inside a boa constrictor. A boa constrictor is very dangerous and an elephant is very cumbersome. Where I live, everything is very small. What I need is a sheep. Do you live in a small town? On a small island? Where is it very small? What sort of object is that? Брат, само теорите стъпят е този филм. Брат, помози. Чакай, як се набутах с тези диски. Брат. С тия пари може да изкараме много по-яко. Някоя пейка в парка, брат. Добре, брат, мислех, че само на мен ме тъптов. Мислех за тази тежката реклама пред парен строя. Да, брат, много е зле наистина. момчета, не малко по-тихо, бе. Бе, аз си ви не тъпя филма, ще правим котния кеф. Гледай ги тия, бе. Чакай да чуя какво му гледат на този филм. Чиста газира, бе. What do you mean, you two? That's a very sick-looking sheep. Is that how you got here? Were you in a plane that crashed? Брат, къската и сам писа и го пита дали искаш да ходи. Аре, брат, аре. Ама, към колко часа? След това умри да филм. Аре, като не ви хареса филма, там е изхода, бе. Да, брат. Я трай малко, бе. Зато се взе, брат. Ще правим котния кеф, бе. Момчета, ако ще се карате, излезте. Никой не е длъжен да ви слуша. Алекс, успокой се. Нали знаеш, че от 10 думи ще разбера точно една? Здравейте, ученици! Има ли отсъстващи днес? Да, Зубара го няма. Аз съм тук. Не съм те забелязала. Какво трябва да значи това? Това, че вие не ме забелязвате, не значи, че аз не съм тук. Хайде малко по-сериозно. Дежурния, има ли отсъстващи? Другите са при медицинската сестра. Сигурно ще закъснят, даже ако може и да не дойдат. Правят ни някакви контролни прегледи. Днес ще разгледаме темата влиянието на изкуството върху съвременната личност. За да я обсъдим и да влезем в същината на въпроса обаче, е необходимо да си припомним знания от предходни теми, свързани с свободата. Можете ли да ми кажете какво е свободата? Свободата е да правим каквото си искаме, нали? Да правим каквото си искаме. Добре. Друга позиция по въпроса, София? Свободата не е да правим това, което си искаме. Това е анархия, а не е свобода. Истинската свобода се крие в нашето съзнание, защото единствено вътре в нас ние може да бъдем напълно свободни. Когато осъзнаем това нещо, ние ще разберем, че тя е върховна ценност и че трябва да се борим за нея. Освен ако не се страхуваме. А за съжаление, на вас, робите, страхът ви пречи. Моля, не говори в множествен число. Това, че ти се чувстваш като роб на своето душевно мислене, но означава, че ние трябва да се чувстваме по същия начин. Да се надяваме, че някой ден ще пречупиш този депресарски кръг в който си, за да разбереш какво иска да ти каже Кристина.
Това, което казах, нямаше Мокни, за... бе, мокни, ясно ми е. Моля ви, момичета, спазвайте добрия тон. Искам да ви припомня за пореден път едно социално умение от 8-ми клас – асертивност. Винаги можем да изразяваме своята позиция, но не е необходимо да обиждаме другата страна. Омръзна ми да го повтарям. Аз искам да ви кажа някаква, може би по-нестандартна позиция. Роби сме всички, докато не се освободим от нашите природни склонности. Именно нагона, инстинктите, първичните ни желания са тези, които ни правят несвободни. Но да преминем по същество. Днес искам да ви прожектирам една емблематична картина. Емблематична картина "Звездна нощ". Това е произведение, рисувано зад решетките на психиатрична клиника. Именно този факт кара критиците да нарекат картината символ на свободата на изразяването и въображението. Знае ли някой кой е художника? Търси свободата и не затъвай твърде дълбоко в кълта на този свят. Ван Гог. Какво говориш, бе? Къде го измисли той? Това е цитат от филм. Добре. Госпожо, ако знаете на какъв тъп филм бяхме с нощи, то Малкият принц е някаква абсолютна детска глупост. Нищо не му разбрах и умрях от скока. Поне да му бяха сложили някаква така инструкция да го разберат и недосмисленото нещо. Че ти за да го разбереш този филм, ти трябва малко акъл. Ваните от това, госпожо, той е супер сдухан. Сигурно беше единствено, който ми беше интересно. Същественото е невидимо за очите. Алекс, имаше мнение относно филма. Моля те, сподели. Абе, госпожо, това Ван Гог не е ли он на сушите? Да, Барбара, всички я милше. Този пък и този философ се изкара. Малкият принц е история за заобикалящия ни свят и въображението и всичко, което то може да сътвори, както и способността на човека да използва своето въображение. Мисля, че мога да наречем това нещо божествено, но колкото повече растем и се променяме, тази божественост бавно изчезва. В тази посока, смяташ ли, че гениите са едни непораснали деца? Силно смятам, че гениите са непораснали деца, понеже те не се хващат за нещо от заобикалящия ги свят, но нещо по-абстрактно, нещо, което те не могат да видят. Този вроден артистичен талант тях им помага да творят и те просто... Здравейте, ученици! Днес съм в едно такова предупредително настроение за изпитване и за органична химия. Така, докъде бях стигнала? Днес ще се поизпитваме малко. Вяра, ти как си с химията за днес? Научи ли си урока? Мисля, че съм учила. Учила била. Да съм казала, че можеш да седнеш? Барбара? С нощи беше доста докъсно шумничко във вас. Сигурно сме ти попречили. Успя ли си научи за днес? Разбира се, госпожица, нали знаете, че винаги съм надмила. Вяра, Барбара, заповядайте на дъската да изразите с химични уравнения следните превръщания. Госпожо, видяхте ли новия каталог? Дай да го погледна.
чакай да покажа моя номер. Този е много хубав. Трябва да пробвате. Не, никога не съм имала. Трябва да се вседете. Мислиш ли, че се заслужава? Да, аз имам някакви Не неща. трябва. Ами да, постоянно го нося и си ми прави да мечи. Други варианти. Ами много този, те са подобни. И са много старани, да. А като разподобни, да. Има на 30 мл, на 90, нещо да се знам. Еми, харесайте си, ще поръчаме. Ами да, точно така. Добре. Го изпробваме. Готова съм. О, Барбара, отлично. Сядай. Нека да видим сега Вяра. Вяра, така като гледаш, да има нещо объркано според теб. Еми, що ме питате, значи има. Еми, разбира се, че те питам с причина. Температурата не трябва ли да е малко по-висока? А, да, тук е 2000. Така съм по-съгласна. Сега ми кажи каква е практическата употреба на крайните продукти. До кога бе? До кога? За такива елементарни неща да не знаете. Сядай. Чет. С 2 минути. Добре, какво да разберем тук показвам? Излез си там на дъската, да видим дали ще видиш нещо облече това. Марко да кажеш на майка ти да ме пуща цитата за имитание. Ученици довиждане и следващия път да подготвите като Барбара. Е, това вече върха на госта, Барбара. Обе, какво искаш? Какъв ти е проблема?